хора, аз съм Боби и добре дошли в канала ми. Добре дошли в новия сезон на Brawl Stars. Както ви обещах, ще отворим Legendary Star Drop-а. Ето го. Бам! Хора! Legendary Star Drop. Окей. Само да ми зареди. Окей. 3. Пожелайте ми късмет. 3, 2, 1. Да, както си знаех, Star Power на Рико. Окей, нека разгледаме другите неща. Какви са? О, хора, какво? Хора, какво е това? 12 пици, какво? Нищо не разбирам какво е това. С тези пици. Хора, какво става? Окей, да. Нещо фри имаме. 30 кредита са нищо. Окей. Айде събираме за мек. Тук са някакви 40. Това е като Спонж Боб. Окей. Сърч. Уф. И ето го новия герой. И какво? Не може ли да се купи този нов герой? Еми хора, за съжаление не може да се купи този нов герой. Мале кафяхски на Кенджи. Мале. И хора, какво? Ето ги. Ето ги новите евенти. Хора, омага. What? Какво се случва? Хора, тук ми... Хора, какво? Трябва да си отворя... Хора, тук трябва да си отворя мегабоксовете. Тук има нещо. Тук трябва да си отворя мегабоксовете. Къде съм? Къде ми е мегабоксето? Защото вчера ми пише, че от днеска ще са клатия мегабоксове. И къде са? Никъде. Еми окей, хора. Ако ви е харесал този шорт, не забравяйте да се абонирате за канала. И да оставите лайк бутон. Чао и до следващия път.